както следва на тон депонирани отпадъци. 2014 – 22 лева, 15 – 28 лева, 16 – 36 лева, 17 – 40 лева, 18 – 45 лева, 19 – 57 лева и 2020 година – 95 лева. Средногодишно жителите на община Русе депонират на регионалното депо за отпадъци около 67 000 тона. Това означава, че през идната година нашата община би трябвало да внесе отчисления по 95 лева на тон в банкова сметка за чужди средства на РИОС Русе, на чиято територия се намира депото, в размер на 6 милиона 365 хиляди лева. По ваша информация, господин кмете, изнесена в медиите, в началото на вашия мандат, преди близо месец, натрупаните средства от отчисления през последните години до момента възлизат на приблизително 17 милиона лева. В закона е записано, че натрупаните средства се разходват за дейности по изграждане на нови съоръжения, за третиране на битови и строителни отпадъци, осигуряващи изпълнение на общите на общините на изискванията на закона и подзаконовите нормативни актове по прилагането му. Средствата могат да бъдат разходвани за извършване на последващи разходи, свързани с изградените съоръжения и инсталации за оползотворяване на отпадъци. Също така вие изнесохте информация в русенските медии, че е необходимо вдигането на данък върху МПС, за да се покрие дефицита от близо 5 милиона лева в бюджета на община Руси за 2020 година и частен от общинска администрация. Впоследствие вие обявихте, че се отказвате от това ваше намерение. Ние от ВМРО считаме за недопустимо увеличаването на един данък, който да се използва за други цели, освен за това, за което е предназначен, а именно за изграждане на пътищата в общината. От тогава до сега измина близо месец и гражданите на община Русе са в неведение как общинска администрация ще се справи с проблема с непрекъснато увеличение на отчисленията към РИОС Русе и увеличението на бюджетния дефицит. Само за едната година отчисленията към РИОСВ възлизат на повече от 6 милиона лева. Ние от ВМРО очаквахме от вас още на тази сесия да изнесете информация, която да успокои русенци след вашите първоначални изявления и намерения. За съжаление, това не се случи. През годините от групата на ВМРО сме отправили многократни питания в Общинския съвет, какви мерки предприема Общинска администрация за изпълнение на законовите изисквания, касаещи отпадъците и елиминирането на горепосочените отчисления. Известно е на всички, че срока за въвеждането в експлоатация на инсталацията за обезвреждане и намаляване на количеството на депонирани отпадъци е удължаван многократно с решение на Общински съвет Руси. До момента не е известно да е прерязана лентата по повод откриването на такава работеща инсталация в Русе. Известно е, че общината е дала терен за безвъзмездно ползване на ТЕЦ Русе АД, замяна на което дружеството да изгради такава инсталация. От името на групата ВМРО настояваме да дадете на жителите на община Русе подробна информация преди следващата сесия на Общинския съвет за следното. Първо, на какъв етап е изграждането на тази инсталация? Второ, кога ще бъде въведена в експлоатация? Трето, какъв е капацитета на инсталацията? Четвърто, дали е предвидено инсталацията да покрие непрекъснато нарастващите генерирани количества отпадъци? Пето, какви мерки ще предприеме община Русе, ако капацитета на инсталацията не отговаря на генерираното количество отпадъци от жителите на общината? През 2020 година всеки русенец трябва да заплати по 45 лева допълнително, плюс такса смет, за това, че общинската администрация не е изградила подобна инсталация. Ние от ВМРО питаме също. Нормално ли е всеки русенец да дава допълнително тези пари? Също така настояваме да извършите подробен анализ на действията на общинска администрация през годините и да дадете ясен отговор на русенци. Кога ще заработи инсталацията? Кога общината ще бъде освободена от плащането на горепосочените отчисления? Има ли пропуснати ползи община Руси? И ако има такива, ще бъдат ли предявени договорни претенции? Благодаря.